моделята. Аз много добре разбирам болката, защото мама после се намери друг мъж, но той се оказа най-големия тапак на земята. Пълно ку-ку. Нали разбирате за какво ви говоря? Да, той ме обичаше, но после пак се разделиха. Когато се взели за друга жена, няма да това времена и си имам брат. После се женила за мъж и от втория брак на неговия баща има брат, който на мен пак не ми е кръвен роднина. Втория брат не ми е кръвен роднина, големия 11 годишния. Ето в следващото видео може да покажа. Ще ви кажа всъщност. В следващото видео ще участвам повече с брат ми. И искам да ви кажа, че той също има страница в YouTube и би ви помолила да посетите неговата страница.